Хей ти, здравей и днес от кухнята на шеф Марио. Здравей, Марио! Здравей. Днес сме ти подготвили печена тиква и да покажем защо тя е толкова незаменим продукт в нашата кухня. Ето е тиквата, която ще обработиме. Тя подмладява организма и предпазва от преждевременно стареене. Също така стимулира функциите на половите жлези. Много важно за тиквата е, че съдържа витамин К, който на практика липсва в останалите плодове и зеленчуци, а липсата на този витамин предизвиква кръвотечение от носа, венците и вътрешните органи. Много важно относно тиквата, тя не трябва да се въжи, не трябва да се вари по-точно, а трябва да се пече, за да запази всичките си полезни свойства в нея. А Марио ще ни покаже как точно да я обработиме. За целта съм избрал една бяла тиква от магазина, доста корава, но и доста вкусна. И с помощта на една лъжица ще издълбая вътрешността да премахна семките. Дълбая, добре, да бъде почистена основно. Нека видим отвътре. Как се получава, доста лесно. Все пак е десерт и не трябва да има никакви остатъчни семки вътре, Да. за да е вкусен. Семките може да си ги отделиме и също така да се използва за нещо друго, да се изпекат за салата. Отнема време, но е полезно да се знае, че и те са доста полезни, както и самата тиква. А от тях може ли да се направим просто печени семки? Може. Печени тиквени семки. Да. Тези не са много големи, но стават. И две парчета тиква са ни почистени. Ще ги отделя в една чиния семките, за да си ги използвам и друг път, да не ги хвърлям. Замери се вкусно на тиква още от сега. Да. Веднага пусна аромата си. И сега започваме с същинската част, тиквата. Разрязвам на няколко части. Мисля, че това ще бъде трудно за жена. Понеже е доста корава, по-корава от мене се оказа, но може вашият мъж или приятел да се погрижи за тази тиква. Мисля, че ще е необходимо. Или трябва да имаме наистина огромен и остър нож. Нашата тиква се подреждам в тава. Моята тава събра половин тиква. Фурната ми събира две тави. Ще добавя също една пръчка канела за аромат, да може да стане тиквата по-ароматна. И ще поръся с захар. Около 3-4 ступени лъжици ми стигнат за това нещо, за самото поръсване. След като съм я поръсил, ще сипя една чаша студена вода, понеже, нали, като съм професионален готвач и от опит, първо я слагам малко на пара в професионалния коментомат. А вкъщи, като нямам пара на печката, сложа една чаша вода, за да може тиквата хем да се спече, хем да стане сочна на нея и по-вкусна. И понеже е сезона на тиквата, е хубаво да се яде повече тиква. С нея може да се направят доста рецепти, мусове, тартове, тиквеници, но този вариант е най-подходящ за здравословно хранене и на по-ниска температура от 160-170 градуса, като сложа във фурната за 1 час, би трябвало да стигне да се спече добре, като я поглеждам от време на време да не фане загар отгоре и като видя, че фаща загар, намалява го малко, за да може да се готви по-бавно и да се остави да запази почти всички качества
вкусови и полезни качества. И накрая, преди да сервирам, ще сложа една лъжица мед отгоре с малко орехи. Орехите могат да бъдат запечени, могат да бъдат сурови, но суровите орехи са по-полезни от запечените. Натрушени ли ще бъдат или цели? Може и цели, може и натрушени, който както желая. Нали? И така, моята тиква я слагам в фурната на 170 градуса за 1 час. И това е от мен за днес. Сега е момента да попитам, ако хората нямат такова хартиено фолио, могат ли да сложат тиквата направо в тавата или да ползват нещо друго? Да, може да я сложите и в тавата, може и в алуминиево фолио, но аз слагам хартия, за да не ми цапа тавата, защото тавата може да загори, но водата помага в този случай, понеже захарта като са готви на температура и се карамелизира и може да залепи върху тавата, като има хартия и вода, тя не залепва просто, когато е за чиста, свежа и изтечена. Чудесно! Това беше от мен за днес, опитайте и вие. Очаквайте следващото видео от кухнята на шеф Марио.